Бъчварова, доктор на медицинските науки. Ще започна с Библията. В Библията е казано, че има време за всяко нещо и срок за работа под небето. Време за раждане и време за умиране. Време за насаждане и време за изкореняване. Време за събаряне и време за градене. Време за мълчание и време за говорене. Това време е предоставено на човека цялата му пълнота. Ако погледнем от призмата на вечността, какво са 50 години? Един се е родил, друг се е заминал. Едно нещо заменя предишното. Животът и времето продължава хода си с или без нашето присъствие. Но от призмата на съграденото в Медицинския университет Варна, 50 години е много дълъг период. С този период ние се гордеем. Началото на нашата алма матер започва в далечната 61 година като Висш медицински институт. Имам желание да кажа по няколко думи за всички досегашни ректори, ръководители на катедри, преподаватели, служители, наши възпитаници, да отбележа заслугите им за създаването, израстването и разширяването на науката и медицината в нашия университет. Но както сами разбирате, ще е необходимо много време. Всеки един от тях е оставил трайна следа в историята и развитието ни, защото историята на институция като нашата се гради не само с много труд, постоянство и усилия, но и с имиджа и направеното именно от хората, работили за тази институция през годините. Хората, които ден след ден, година след година са писали книгата на академичната ни история и са работили, отдавайки живота си не само за пациентите в името на Хипократовата клетва, но и в името на развитието и утвърждаването на нашия университет като научно, академично и медицинско средище. Благодаря на всички преподаватели, служители, работили в университета през този половин век. Без вас, скъпи учители, преподаватели, колеги, нямаше да бъде това, което е днес. Всеки един от вас оставя сърцето си и душата си тук и именно вие допринасяте за успеха на Медицинския университет Варна. Изказвам благодарности и на администрацията. Усилията на тези хора е причината да имаме възможно най-добрата техническа и материална база, която ни осигурява и високият рейтинг, защото нашия университет е на второ място по рейтинговата система. Има една древна източна мисъл, която гласи: каквото пожертваш, това ще получиш. Подглеждайки изминалия половин век от историята, ректорите, преподавателите, колегите, приятелите, всички вие много сте пожертвали за нашия университет. И ви уверявам, че тази жертва никога не е била напразна. Благодаря ви за всяка идея, която можела да изглежда далечна, говорейки за наука и медицина, но бивайки осъществена, допринася за разрастването и развитието, за повдигане с още 1 сантиметър на и без това високата летва на качество, професионализъм и възможности за обучение в нашия университет. Скъпи колеги, уважаеми гости, приятели, днес университета има 4 факултета – медицина, дентална медицина, фармация и обществено здравеопазване. Имаме медицински колеж, обединил колежите в Добрич и Шумен, и департамент по чуждоезиково обучение, комуникация и спорт, който е единственият представител за България на европейската система за езикови сертификати. Но да стигнем до тук, пътят освен дълъг и трънлив, бе оспорван в много битки. Битката за създаването на факултета по дентална медицина. Първият му випуск получи вчера дипломите си на тържествена промоция и ни даде още 1 повод за гордост. Въпреки трудностите, ние успяхме, защото жертвахме много.
Но и днес факултетът по дентална медицина има една от най-модерните и добре оборудвани сгради за обучение и той работи прекрасно не само на Балканите, но имаме студенти от много европейски страни. Такава е битката и за създаването на факултета по фармация. И тази битка все още не е приключила. Все още нямаме нужната сграда за факултета, но вече втори випуск учи тайните на фармацията и се готви за посрещане на нуждите в университета. Повод за радост тази година не приключва до тук. Факултетът ни по обществено здравеопазване отбелязва 10 годишнина. Вече 10 години от тук излизат специалисти, които отговарят за политиката и икономиката, здравеопазването в страната и по света. 10 години отбеляза и специалността рентгенов лаборант, създадена с подкрепата на нашите швейцарски партньори. Изказвам искрени благодарности към всички отговорни за акредитирането и създаването на факултетите на новите специалности и иновации, както към бивши, така и настоящи служители, преподаватели, асистенти, докторанти, специализанти, гласували недоверие и избрали да тръгнат по пътя завещани от професор Параскев Стоянов, нашия патрон. Благодарност към всички минали, настоящи и бъдещи студенти, които предпочитат Медицинския университет Варна. В момента при нас се обучават 2300 студенти от над 45 страни. Имаме десетки чужди партньори и добре развита комуникация и сътрудничество с различни частни и държавни медицински средища. Благодарим на всички наши приятели и партньори, с чиято помощ продължаваме да следваме традициите и да разширяваме обмена и връзките си. Даваме на студентите необходимото, за да бъдат те на първа линия в световната медицинска наука. В традицията на непрекъснато развитие през изминалите 50 години, Медицински университет Варна е интегрирал в обучението си и работата си европейско качество на преподаване, публични дейности, медицинска, лечебна и научна дейност. Университетът ни отдавна се е превърнал не само в алма матер за студентите, но и поле за изява на високо авторитетни личности от страна на чужбина в областта на науката и медицината. Пример за това са доктор хонорис каузите, някои от които имахме удоволствие да чуем вчера. Днес, когато отбелязваме 50 годишния юбилей на нашия университет, можем гордо да кажем, че вече половин век изпълняваме успешно поверената ни мисия в името на обществото. За това време през университета са преминали 30 000 студенти, медици, грижещи се за човешкия живот, учени, изследващи нови сфери в лечението и медицината, водещи личности в здравеопазната система. И всеки от тях има своя диря в нашата история. Уважаеми гости, с колеги, приятели, вече половин век следваме пътя, оставени от векове назад в името на добруването и здравето на хората. Вече половин век затвърждаваме добрата стратегия и определяме приоритетите в бъдещето ни развитие. Във време на все по-бързо развиваща се световна глобализация и разширен образователен, културен и икономически обмен, Медицински университет Варна продължава да отстоява своята визия утвърдена, гъвкава, отговорна и модерна образователна и научна институция. Вече половин век увеличаваме голямото семейство на университета от братя и сестри, не само защото прекрасно знаем цената на живота като лекари, не само заради Хипократовата клетва, не само защото сме част от огромното световно медицинско семейство, а защото всеки един от хилядите хора през годините е оставил следата си, поставил е тухлата в основите, крепящи този половин вековен университет. За това благодаря на всички вас. Нека още поне 50 пъти по 50 години следваме този път. И нека жертваме най-доброто от себе си, за да получим най-доброто, защото който дава, получава. И нека всеки, който се е докоснал до семейството на Медицинския университет Варна, остави сърцето си отворено за него. И нека нашите студенти останат да работят и живеят тук. Нека останат в нашия град и в нашата страна. Ние сме тези,
които допринасяме за израстването на нашия университет, на нашия град, на нашата държава. Защото ние сме тези, които създават историята. Минута след минута, година след година, век след век. Честит юбилей! Пожелавам на всички много успехи!